Господи, пак стоя пред старата икона на Света Богородица в ъгъла на стаята, онази, дето майка ми я донесе, когато се омъжих. Помня как всяка сутрин палеше свещичка и шепнеше: „Пази ни, Богородичке, дай ни здраве“. Тази икона е виждала сълзи, болести, страхове и много радост, и раждането на децата ми, и тежките зими, когато нямаше с кого дума да разменя. Миналата нощ, докато часовникът тихо тиктакаше и всичко у дома беше притихнало, пак шепнех на иконата: „Благодаря ти, Боже, че ме преведе през толкова изпитания, че още усещам топлината на вярата. Дали е трудно, дали е самотно, щом се помоля пред тази икона, все едно майка пак ми слага ръка на рамото. Дай ми сили да вярвам, че и утре ще донесе светлина. Знам, че никога не съм сама. Ти и Света Богородица винаги сте тук с мен. Амин.“